Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа как да се засадите ананас. Взимате ананас от магазина. По възможност по-пресен. Как да разберем, че е пресен? Тези работи са твърди. Така, отрязахме горната част и ето тук може да забележите, ето това са корените на ананаса, коренчетата. Ето ги. Тук се показват. Къде бяха? Тук имаше повече. Ето ги. Тези листенца може да ги махнем, за да излязат коренчетата по-добре. Ето, махнахме тези листенца от долната част. Фокусирай. Така. И тук се виждат всички коренчета, които... Така. И сега това нещо ще го посадим ето тук в една саксийка. Чакай, ще направим една дупка. Така. И слагаме ананаса. Добре. Тук имаме един дъфинов лист, който се надявам да се хване и той. И така. Ето тук имаме едни стари ананаси, които преди известно време посадих. И те вече растат много добре. И това е.